da selo auto mesmo. Deixa eu ir da culpa mais toda. Full selo auto modo mesmo. Diale, ne spăl diale, flash mă bine, vas na middle flash. Middle flash. Go, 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 push me, n-ai flash for you, man. Dai flash cu. N-am a flash, push me na dry. Dai go be, man, go be. Go be, be. Ai sell out. N-am a flash, push me na dry. Go be, be, don't stop me. Go be, man, go be. Go be, be. Cover me. Ai send stream, man. Bomber banana. Ce-a ima middle. Bun unu. Ok, don't scream, man. Bun unu dead. Dead, yes. Ok, UMP, man. Yes. Brat. Brat. Las bun unu. Bun unu. Bananchi, kill me fast. Fucking noob, purple. What? Vidia go sako nego ubiješ, vred. Sako me ubiješ, te te ban na kazan. Oh! What the fuck, man? Noob, bun unu. Jedin teammate umrija zaradi tebe. Da, to što kao je sada spana. Dobre. Bati nešta s nikaj, vred. Še ima sled malku, voto me time out. O, čovek. Brat, pa ja še novo dobro toga. Ne, brat, beš užasno. Great gameplay. Never gameplay, man, very bad. Не стия, че ви носи човека, брат. Трош, брат. Да, геше на одвай спеш тайга, човек, и ти някакво тайм-аут. Аз не съм вод, но вие вод, така че не мога би нещо. Е, брат, ама ти почна вод, а стигам. Е, почна съм го, само го почна. Ам, баба. Го пленцинг. Пулепе, факин, пърпъл, нуп, мен. Пърпел, пърпел. Пурпур, мен, пурпур. Седнаш понта на вас, къде ви сте. Факи. Ай, последния тука. Дева. Мен, I thought planting on A, but you don't listen. Дава, да ще ви плант на вас, къде... Факин, писал шит, нуб, пърпур, бич. Нуб, мен, call time out. Факин, кик, пърпур. Calling time out, мен. Брат, я съм линкмен, sell out, go watch stream. Не мога, ако пусна стрим, компютър ми ще умре. Не знам, мен, аз гледам стрим, стримвам и цъкам едно лано. Не, ти си на компютър, аз съм на лаптоп. Къв лаптоп? Никъв, трагик, нормален, не за игри, да. Ето, брат, аз имам лаптопа, но е хубав, смисъл, има и хубав лаптоп. Е, не. Къв ти е лаптопа? Lenovo Y740. Стига си флексвал, че имаш пари, бе. Брат, не съм флексвал, казах модел. Аз имам Y770 тук над мене. Еее! Ультра гей! Ультра гей! Брат, как се случва това, мен? Как ще найфат двама? Не знам, брат ти идиот. Брат ти е фахин нуб пърпъл, мен. Нуб стикер, мен, you don't know how playing. Дана, давай. Дана, покажи хората. No, don't know how playing, man. I go smoking. Брат. Брау, Дана. Този ли ви найф новевате? Да. Гръка, man. Не. Брау, Дана, бе. То ще изгори там фада. Има един сайт, един си. Дана, си там, но... What? Fucking noob purple, bitch. Bitch, kick purple, man. Kick purple, please. Bitch.
Окей, окей, сори мен, сори. Това ми хареса. Hello, thank you man, they bully me, thank you. Shut the fuck up, bush, bish. Bish, bash, bush. George Bush. Fuck. That is a gay. Брат, за кой... За кой двама... И са... И са... Russian, man, Russia. One of art. Окей. Как ме хитна не мене, а него не. Давай Дана. Давай Дана, ентри ту. Я на преферали няма. Ооо, да, ооо. Ооо, как го чекна. Три фрагъра. Мян! Той ли беше на минус 70, брат? Агресивния пик, заучен от геш. Ето го, едно пен! Почна се! Край! Оооо! Е, на малко. Ейс! Това ще ми залепи някой кофа, брате, няма ми се подява. Оооо! Хареса ми, брат. Man, this guy, zero game sense, orange! Знаеш ли какво да използваш от това пак, който АВП е грозен мангал? Не сте токсичния хич. Аз му казах, че тайгър съм тук. It's fucking purple noob, bitch. Idiot, man, orange idiot, shut the fuck up! Man, stop abusing chat, you've been so toxic. Айде, стигаме, брада! Давай, абе, я си ебим, ама, да. Orange guys, please kick him. Time out, man, time out, F1 noob, man. Bad player. Oh, дядя. Вече не те харесвам, щом кликне F1. И бу стана нуб. Хареса ли ти? Fucking нуб. Това беше нути, мен, нути! Orange, drop me, please. Fuck you. Fuck you, man. Drop me, please. Дропни на някой поне, не на мене дори. Да, тия двамата си имах пари. Смисъл. Абе, ей! Абе, я си имах. Fuck you, mate. Ха-ха, mate. What the fuck are you doing? What doing, man? Why you mean you crash? Where is Bad Gergi and Baby, man? I'm asking, man. We're only three-man team, not cool, man. Но искам да те убия, ама. Давай. Just do it, man. Homosexual. Абе, Painter Garden! Абе, я си ми махват. Тей, беше, пек ю, ако не пек ю. Тей, бъл. Ох ти, Painter-а. Fuck. Fuck, man. Very good, man. Fucking purple noob, man. What idiot this guy, man? Yes, agreed. Dan, drop me AWP, please, Dan. No. Please, man. Дай ми куна, като ми върни! Може дай ми AWP. What idea. До сам е псува, иска AWP, бе. He's toxic player, guys.
action, guys. Boost, boost. Оооо. Човек на две живота съм. Дайте вайм го това с негева, дайте пушвайте като мъже. Не дай му. Аре, влизай. Е, бей го, брат. Аре, давай. Епилепшън. Големия мъж. Пленцинг, уан, а... Банана, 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 бунуну, бунуну, бунуну. Мамка му. Майстер дубен буни. Фак, мен! Как ще бъдем? Бунуну, бунуну! Дани бот, мен. Мен, this carry, мен. Carry, Дани бот. Дани бот. Бата толкова на 15 кило не е правил последните 3 игри за Вани заедно. Бате, какво стана? Шо стана е? Абе, миналата игра имах един кил по четвър. Ево, аз ти записваш ли ги те, които имаш? Добре, браво. Викаш, паш си ги насигурно. Запомням ги, да. Миналата игра си имах 4 кила, което не говори много добре за теб, бе. Било така наистина. Шо стана, бе? Шо стана, бе? Шо стана, бе? Шитенг, яс. Читя. Още ли на бъд, още ли на бъд, аравата на бъд. I coming B with the bomb, no. Аравата на бъд, глупаци, бе. Бати керри ту. Fucking good player, man! No, my friend. No, my friend. Why you bully me? Everybody asking. Go, Vim, easy. На мица, бе, смешник. Абе, абе, зелен, педерас. Кой зеленя, бе, брат, зеленя, виж къде. Color brand, question mark? Question mark. No questions asked today. Абе, дайте да пушваме като хора. Го, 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 павия рейнджер, мен. Отзад бе, отзад бе, глупари. Го, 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 fast, flashing. Даната почина. Клъча. Уч. Ключ от циц, мен. Окей. Чуро. Охо-хо-хо-хо! Спрей мастер! I don't see, мен. Don't see them. But... Where? Брат, оцели го, стига. Fuck it, си убър. Три секунди. Знам, ходиш. Знам, брат, не. Ще го пазя, брат. Не, всъщност, дай ще ги убия. Да. Тук е мака. Спреем, преем. Бат. Фак. Where hiding, man? Where hiding? Ааа, къска бомба. Нас. Let's go. Yeah. Come on, everybody. Да. Токс. Man, you need drop. Negative. Да. Thanks.
What is this? I don't speak poor. It's a molto metti mi vaca. Molto metti mi gof. Брат. Вот педал. I don't see middle. Fear my fire. Abe purple, no block man, what the fuck? Брат, purple. Облок друг под. Кок блок. О, я хуразвя. Orange, I come help, man. Парола. What is the password? Сука, блядь. They have the negative, man. Дай-то на Б. Come here, man, come here. No. Дай-то на Б, вы гупари им. На Б чисто, бе, глупцы. Окей, ла, мен. Да не мен. Second Dunyman, second edition. Един ортейт на вече, глупаци, глупаци. Аааа! Мама, колко сте прости! За вас сега си трябва да играя, бе, деба, мама му, не казвам е гот. Гледай го. Let's go. Come on, everybody. Мям, go watch stream, please, no one watching. Пашка на ми, да. Окей. Интересно. Нова стратегия е това. Го е, го е. Още една пашка на ми, да. They stack B, they stack B, го е. Ей, ей, was never an option. Аз съм crazy tactics, мям, но do you know? Нямаме бомба вече, тири. Try not to injure your teammates. Кво? Брат, къде ме изнасилиха? Абе, ние тази игра ще бием ли ли ще троим наистина? Да, ще прози. Мамо, мамо, мамо. Мяре да вземем да бием. Аре, защото... Фейк бот. Брат, погледни си киловете, смешник. Какво успеят повече от теб? Guys, everybody rush the palace. Rush B, rush B. Rush B. A was never an option. A was never an option. Go, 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 мям. Парпо, fucking noob, rush B. Аз съм за тебе, отбор. Мамо, мамо. Go, fast, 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 wait, wait. Flashes, man, flashes. Flashing, I go smoking. За нас вече, guys! Didia. Didia, ти си. О, Didia. Didia, един сити, един кофинс, Didia. Найс смог. Come on, everybody. Everybody!
Yeah. Rock your body. Come here, man. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Copy with the fuck. Man, good job. 4 kills, man. Easy. Oh, man, I'm all glam on the replay of the streamer. Best IQ. Да. О, чувак, ну ти one-tap, man. Тути-фути. И сэй. One middle, one middle, one middle. И сэй, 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 сэй. Go away. Fast, рутиш. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, изби, изби, изби. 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 Как он столько ротарда назад. Don't speak it. Don't speak it, what you thinking? So please start explaining. Don't tell me, cause it hurts. A nice win, man, nice one. My channel got demonetization, man. My channel got demonetization because copyright, man. Fuck. It's A, man. It's A. Ah, it's B. It's B. Hey, брат, какво? Значи, видях един на мид и само той някакво си тръгна, брат. Идват четирима. И си заверят гоковете в лицето ми. И съм като... It's A, man. It's A. It's A, man. It's A, man. Go, брат. Ah, man, it's me! It's me, man, it's me. Help, man. Go helping, please. Fuck, man, 81, 81, 81, man, 81. One hit with scout. Retired, man. But catch you, but the donut coach. Oh, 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 oh shit. Хвала мене подготвя. Либрари. Това се динк, на. Найс бе. Го сек, сек фама сек. Найс килс, мен. Гечтата. Брат, как те надупчиха с Негела? Дани бот е купил 6 айтема. Много тъпо. Много тъпо. Еври баден. Го рашинг. Раш ми е дал, мен, раш ми е дал. Раша, мен, раша. Да, да. No stop rushing, man. Never stop rushing. Hey, it was never an option. Fuck, man! Брат, не знам какво се случи. Ха-ха-ха, това пиде, брат. Абе, брате, що не кажеш, че има отзад, бе? Брат, няма ти кажа, искам да умреш, що? Букук нещастен смотан. Тук има и хората, който ще убиват. Дюд. Лего тоа с Негела бе, мало. Няма бе бейт фаи. Факин нуп идиот. Ноу скил. Fuck. Almost, man, almost. Idiot team, man, I carry. Man, go watch stream and we win.
Guys, the faster we kick for orange, better. It's A, man, it's A. 100% A. Full A, full A. Ще умреш, ще умреш, да знаеш, ще умреш. Ще умреш, преображавам те последен път. It's fully A, man. OA, OA. Изби, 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 man. Има един. Имаше си с брат. Он е нашия, нашия, нашия. Бъд, загубихме тази игра, сега какво. Man, time out, time out, time out. No, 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 F1, F1, please, F1. F1, man, F1, time out. I need to go toilet, man, toilet. Toilet, блядь, I need toilet. Guys, trolling, trolling, trolling. Never toilet, F1, please, man, away go. Come on, guys, F2 trolling. Safe, man, safe. What troll this guy, man, what troll this guy? Safe, I will pay, man. The toxic team, man. The man, okay. Man, what trolling this guy, man? Why troll, man? Man, what doing? Oh, man, отдъхнали си? Че, че стана лошо. What troll, man? Yes. Бата, ако те бяхме кикни. Кой го пусна това водкик? Аз. Го пакам. О, фак, мен, сори, сори. What the fuck are you doing? Kill chicken. And the all A, all A, all A. Oh yeah, it's B, it's B. Ай, бач, ще умреш! Е, давай, бе! Мен, ай хит, ай хит. Fucking курва. Ван банана, мен, ван банан. Бу-ну-ну, бу-ну-ну. Це, мен, це. Бу-ну-ну, бу-ну-ну. Бу-ну-ну. Има ли Бу-ну-ну? Да, не има ли Бу-ну-ну? Somebody fucking help me, курва, бич! Бу-ну-ну, Бу-ну-ну, guys, Бу-ну-ну! Не, бе, не, няма никакъв. Сугон мик. Един в лайбрери? Мисля, мисля. Тука има един. Не ротейтва, значи. Тоди се стегна! Факин курва, мен, нупа, I tell you, I tell you. Easy win. Easy win, мен. Еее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 
Телепатия. По погрешката оцелих. Телепатия. Вярваш го, нали? Да, да. То си е нормално. Thank you. Аре, хай може един Б. Аре, факин... Стяги се. Опа! Оей, оей, оей! Оей, гайз, оей. Какво оей? Двама са на Б, кретен.
Nu, toi mi-e vianul. Еми, Джонатан, Джонатан ги убих и вие ръшнахте към Акво. Го е, мен, ну, пърпел. Ну, бейтър шит тим. Пърпел сук, кок, мен. Олей, мен, олей. Олей, олей, олей. Олби, мен, what the fuck, флеш. Crossing A, crossing A, already side. Side okay, A, coming, 2, 3 coming, okay. They have the bomb, bomb planted A, bomb planted. Planting, okay, planting, understand, man, understand. Planting, the bomb, planting, man, go kill us. I have one, time out, time no, out. No, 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 time out, man, time out, time out, time out. Short, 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 short. Short, guys, short, short, man. Negative. Man, what is this? Easy win, if we kick, easy win. No, no, we don't kick, man, it's timeout, I need to go top fragger, man, top fragger, top fragger, man. Не си топ фрагер. Топ фрагер съм. If we kick, easy win. Man, I carry, man, don't... F1, F1, guys, come on. We can do this, I believe in you, such amazing skill you have. Арада някой ми тази игра. Press F1 to win the game. Ale přeji, ale přeji. Time out. Ty si jorno se nimi tady več tripty. Já si brdě jsem. Is B, yes. All B, guys, all B. All B, man, fuck. Чуе, един каза оби, мен. Една плашка, излизат на бай, излизат на бай. Геш пише, ако искаш сега ще дойда. Да. Не, чакаме беби. Геш няма да ни издържи днеска. Тайм аут, мен, тайм аут. Изби, оби, бе, not kidding, not kidding, мен. All BMN, rotation. А те кога плантаха, бе? Fucking purple, ну биш. Purple, you can suck my cock, man. Oh my fucking god, such noob. I smoke bomb, go ninja, ninja, man, ninja. Go ninja, man, toxico. Oh my god. Yeah, man. Bomb is smoked, man, bomb is smoked. Оооо, братон, осъпва, бе. Не мога. Факинг курва, търм тим, мен, вай на пол. Курва, мак. Мат, не мога. Го, ниня, мен, ниня. I smoke bomb, you retard. Ниня, мен, come on. Мало падаме, му е забавно. Бате трола. Да, бе. Бате, Дана ще дракнем да силват двамата с тебе. Ове, мен, ове. Седиш с такова мизерство си. Ове, мен, ове, отиш. Олей, олей. Бегах, че е колко тебе. One is only, бе. Fucking noob. It's be, man, it's be all be, man. Five B man. Because it's B, man, it's B, old guy. Five B coming. They fuck. It's B, not kidding. Five B, fuck. All B, man, all B. Planting. Liberally, man, библиотека. Брат! Дана, Мурзана! 99, брат. О, познах, брат. А ти ге? Аре, добре, гайс, правим го. Да, дайте да ги обърнем. Обръщавака, да. Аре, вас си давай. Сериозно, цикъл. Давай. Zero B, man. Oh, B, man.
All T-spawn guys, 100% I'm sure. All T-spawn. Ehe, dobar prediction, man. Rebok na naše zelo doma. Zadaj, kada je opcija, ali te kompanija? Brat, stiga je. Vas začel gija, man, not cool. O, dosta cool. Obja. Мета, какво значи обекът няма никой на бия, мен? Брат, скопва тук един, мята гранати до... Долу е на, долу е това на тези спауна. Няма никой тук, ортефер. Е, вече имаме проблем, вече имаме голям проблем. Хюстън, we have a problem! Биг... Shit, на малко е. Не на малко, на 100 HP е. Аз ти гледам мида, Shut up, man. Вече не ти гледам. Апартаменти някъде. Гледам мапс. А то ли си хора? Апартаменти, хитат, малко е, на апартаменти на много. О, да идвам ли? Идвам. Дръж ги. Бома дропната, тук има и АВП някъде. Да, другото АВП при мене. Power. Out of it, guys. Много добре. Това е MVP песента. Ето, ако мой бат е... Вихте ли отказан на ден, ако можеш ти купиш чалга, брат, в тази игра, ще чак да имам всичките въртли песни. Сега ще направя SteelGash един агресивен пик. Един агресивен пик и момчето. Поздравите Галия Гасиния Пик от цялата компания. От цялата компания за Галия Гасиния Пик. Не. Брат, нещо аз го направих агресивния пик. Да. И ми изпревариме. Too fast, man. Why are you coming fast? Тук съм с някакво Peasant Hyper Beast AWP. Някакво супер... някакото. Плеп. One here, man. One is here, man, I tell. Ups, last ups. Къде е бомбата? Знам другия, последния апс. Кажи честно! Пана ви е подготвен, нали? Кажи честно! Би беше идва лицо? Бия, не знам. Сай пишам. Бия. Сай пишам, ян. Е, Дана, къде е бибито, ще имаш конкуренция, тя. Не прави повече 10 кила. Така ще трябва да се състезавате за кила да впечатлите. Но аз на първи минут впечатлих оня път. Е, бъде е, файт би, мен. All би, мен, трол, мен. Чак. Ботом бонано ти е бунуну. Не, няма някой бунуну, ама трябва да видя Биби какво е писал. Бунуну. Бомб из бунуну. А, добре, чакай, сега ще видя. Бомб бунуну. I give info, man. Baby is coming. Yes, she is coming. Yes. Бомб бунуну, guys. Бомб бунуну. We have a 5-man team. Гош Шидор. О, шит, мен! Оба нанчик, блядь! Чакай. I rotation. Идам, Дана. Всички са там. Идам. Колкото мога по-бързо. Давай, още един път. Тук е излезе спока. От спока е Дана. Браво, Дана, бе. Еее, монстър, мен, монстър. Бунуну. Браво, Дана, ево. Ево, прическа. Ево, прическа долу. Не, брат, бе, какво приноштеска? Малко код е тук, всеки мога мине тест.
И да действа. Машиниста. Специалиста. 5 is B, 5 is B, 5B guys, 5B. Help please, 5B. Лей, пак, пак, ой, какво бива, бе? 5B guys, please help me. One is up, 5B, 5B. 5B, please help, 5B. Yes, one more B. Nice, good job. Ей, коли бях? Не, бубай. Да. Guys, good one. Be hard to defend, man. Брат, забавя MVP-то. Брат, как... Пак съм план по удара. Пак си план. О, вършле, колко съм добър в план хвайнете. Колко пика, колко съм добър в план хвайнете, знам ги наизуст, типа. Викаш, знаеш кода наизуст, брат. О, апартамент. 5B апартамент. Гени не ротай той. Това за какво му го казвам, като едва ли ме чува? И бърде, бре. Ей, брат! Кой бе бит? Ей, ей! Апартамент 3. Апартамент 3. Естествено, бе. С на Дани Бота в ПЕТО! Ей, даре вас е апокалам, рек. Мяна, разпространявам си линка, сори, мяна. Кодина бе! Гоби е, бомпе е, бе. Last man е, бе! Last man е, бе, бе, бе. Аби, бе, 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 бе. Last man е, бе. Last one, бе, бе. На мида е. Мида, ло. Ло хап е, мяна. Nice, nice. I go one way smoke, man. One way smoke. Save AVP, save AVP. Boom, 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 boom. Your man, boom, boom. Абе, я си гей и приказки. Ей, малкия! I make your man boom, boom every night. Абе, малкия, аз си мене приказки. Ей, малкия! Добре, бате! Брат! Bununu, Bununu, zero. Bununu, one dead, Bununu, bomb dead, bomb dead, Bununu. Guys, Bununu, Bununu, guys, Bununu! Аз ще завърти ротацията. Е, добре. Rotation! Ще ротейте с ротейшена, брат. Bununu, Bununu, last is Bununu. Bununu, Bununu, last Bununu. Croissant. Bununu, last. Guys, shut up, man. Very annoying. Bad noob, man. This guy. Oh, top rager. No, F2, F2, guys. F1, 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 F1. Oh, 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 I'm it, I'm it. F2, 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 Ало, да приветстваме Биби. Биби ли идва? О, Биби! Абе, играли сме срещу Ле. Верно ли? Да, всичките са си останали, всичките са си умри. Биби. Биби, кам хер, Биби. Биби, кам хер, Биби. Си си поколичка. Ооо, я си сипах количка, бебе. Брат, аз нямам количка. Аз имам кенча количка. Чакай да прати линк, къде ни приятели да гледат. Прати, брат. Как се излагаме? Втория линк, брат. Да, да, да. Дана. Ау. Поздрава. Кажи поздрава, би поздрава. Кажи поздрава. Не, брат, не. Кажи поздрава. Кажи поздрава. Да, кажи го, кажи го. Загодка си, брат. Стига, бе. Стига, бе, стига, бе. Да, тук няма да
Специално за Георги си убрал цялата компания. А, бебе лефт, what the fuck, мям. Бе, сега влизам. Добре, айде. Утре сядам на утре път и да правим нещо, че път е няма. Аз мога да правим. Айде излизай. Чао. Беше ми приятно. Беше ми много приятно. Айде си тъй, жена. Е, какво? Айде, чехте, че бях занимавана тук да правя някакви глупости. Автомат Q-чек. Брат, пусни нещо decent, брат. Специално за Георги. Айде, Вихаре, излезе. Айде, Вихаре, аз така! Бау, бие, бие. Let's go! Come on everybody! Аре всички да се кръстиме Гешгот. Аре да. Брат с патънцата също. Да, айде. Защо? Е, брат, да я знам. Гого, аз ще остана верен твой приятел, няма да го направя. Да объркаме. Да, бате, е това е, виж, че идва маска в отбора, идва маска в отбора и веднага направи тактиката. 200 IQ. Come on everybody! Мога само се броде, че всеки иска да... Е, така. Мога елит. Не, да. Бях игъл. Ти много падна, верно, да. Геш, днеска здраво на динагляхме и двамата. Какво? Да динагляхме до гол 3, гол 2. Мен, после нещо хубаво, бе, мен. Fuck you, bitch, green noob! Fuck, man! One track has been removed. Гого ли лефтна? А не, това е бота. Бота, бе. Чай, че си викам, бате, днес е толкова рано. Тайм-аут, man, тайм-аут. Значи без тайм-аут, ме днеска, обещаваме си. Бебе, why shooting, man, what the fuck? Бебе, плиз, кажи ми, че няма правиш тайм-аут, бе. Няма. Добре. Never doing. Чакай ги спаун кемпим. Да избием малко компи. Дозе, бодо ми яви кетшо! Бебе, behind! Е, то behind, само аз... Умря. It's too late. Абе, ей! Смешник. Yes. Бебе! Са никакъв шанс да игра, сериозно. Бебе, check the big gun, man. Fuck. Успокоих съм супер много, знаете. Точно ще я да вскоча на главата и някой го убивате, аз съм паднах се едно от 5 метра. Геш, иро вече не гледа миналата игра на City Side Inferno, но какво правите? Между това спрати клик на някой чека включително да се страни. Добре. This is support, thank you, man. You're doing your part. Guys, please. Игра имах повече kill well done. Второ място. Даже трето нещо. Да, трето. Не вали солти, трето място. Данкът е шибан лестонг, брат, кой искаш? Брат, егате... Каза го! Егати флекса в description на стрима ми пише спецификациите. Guys, please follow, comment and subscribe to Christ. Yes, please, subscribe. Make donation. Fucking bish, no parash, bish, suka. Hey, was never an option, guys, come on. Subscribe. Everybody together. Стир. Токсик тим, нуб тим, мен, стикер, блять. О, what is doing? What is doing? Come on, baby. You have the bomb. Ей, бата, умрех заради някой ме боска. Абе, някой ме боска от дарбе, абе! О, буст, буст фай. Бати бейтерите. Да, тъжки. Дай, бебе. Тенцинг. Го
Тунелс, един тунелс. Тунел, мен. Ори, Snoop Team, мен, мен, what idiot this guy, what idiot, what idiot. Съгласих се. Дана, Дана, 5 секунди за йок, а йок. Йок, мен. Юнгел, мен, юнгел. What a йок. Не, where is Karma? Where is Palmer? Palmer is tired. Karma! Какво е тебе? Обикаш бебем? Да пуват. Ние сме бедни. Guys, everybody go B. I see two people B. You mean like... Bye, one is B, man. One is B left side, man. Oh, two B, two B, three B, three B, three B. Okay, go ahead, go ahead. Go short, rush, rush. Айде, entry. Oh, ho, ho, Георги. Fuck, man. One mid, man. Давай, бебе, малко по-надолу. Fucking noob team. По-надолу, cross here, man. Чакай. Гениалния плей, момчета. И бебе. Айде, гълнил. Кой не се къде си гледаш гол в крайна сметка? Еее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 
Дайте, лонг мен, everybody come лонг мен. Пулси тропа. Move your body. Дана, брат, умри. Дана, просто си умри. Бати, педала, пусти. Е, да не умреш, да, но. Аз поне съм го хитнал. Гриди мен. Бебе, what doing? Come. Тук е мамка, долу ти си колочник. Има мидъл. И би ти прави са, куч, кучур кик. Фак, мен. Има емка на... Опа. Упси. Мен, не ми харесва, че никой не ме гледа. Да. Стримам за 52 минути. Нали знаеш, героите най-малко ги знаят. Фаши нога, Гана, фаши нога. Корект, мен, корект. Добър. Плашвам. Живееш сянката, за да служиш клината. Няма никой, да, жите. Няма никой. Много мъдъл, мен. Това от Assassin's Creed. Да. О, аз ги превъртях, трябва да гледам. О, без искаме! Не, без искаме! Assassin's Creed са нути as fuck! Без да искаме! Без да искаме! Къде беше? Дължиш мя в пер. О, nice one, baby! Има един сайт. А, саме пер. Ау, видях го! Има един долу. Фак. Долу от мид, от сетте, т.е. Fucking toxic green noob. Fuck. Аво пе, плиз. Ще прогресираме ли към А? Не. Момчета. Не, ние там на сайта. Не мога хитна. Бат, не мога хитнам двамата. Нупци, мен, нупсикер. Аз чакам някой да ни ръчна отзад, но никой не смята. Е, има още един сайт. Ами, аз ще се опатая, че... Къде е дяда? А, сайт... Ми се щупи днес втори нокът и съм без два нокъти. От топката ли? Да, от тата пъта медицинска топка. Фак. 3 кила мям. Бят, аз я метнах най-малко. Беше смок. Не, нямам. Той е на сайта още, ама да ма е го е сайт. Брат, holy shit! Дани, верно е бот, брат, си сигър. Да, но анфредвам те от Фейсбук. И от тя къде, разбираш? Това беше чолка на... Чолка от Дея, мен. Сори, брат. You have the big shocker. Брат, на тях двамата нищо няма им кажа, дете пит половин час не можаха оцелят нищо.
Врата, дъната му, дънката му би така, че... Брат, сори, сори, мисли не беше страшно. Ще дропваш по-късно. Не мога, защото нямам това. По-късно през играта. Да, да, ще дам, ще дам. Да, обещавам, сори. Мисля, аз някакво тръгна да скачам в пит, брат, и аз даже бях във въздуха като макир. Не, не, не беше, точно като преди скочиш беше. И после излетя. What the fuck, BB? Come playing football. Orange, orange, playing football, man. Playing football. Go, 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 man, go, man, go, playing football, daddy boy. Be clear, be clear, be clear, be clear, be clear, be clear, guys. Be clear, babe. Abe, ja mu clear, be clear, be clear. Everybody, hey, everybody, hey. What the fuck, up, man? It's not clear. Be clear, man, be clear, I tell you. Shut up, man, very annoying. Двама са бе, двама са бе, хвете на, хвете на. Ма двама са една. Да, рискуваме. А те ще умра. Окей, мен. Нищо ново. Гей си скоро бе смешник. Какво повече от това? Бърн, мен! Вани е с гус, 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 бебе, гус. О, биби, фланка на годината. Не, хора, трябва да си отрежа всички нулки. Иначе няма да се случи. Дана, гледам те. Дана, оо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 о Другия на сайт, аме така. За. А не, другия, май не аз. Сет. Пате, поне то на шибаната клада беше умрел. Ей, Дана, това беше голям плей. Знам. Това, то беше гъск. Фак! 35, мен. Fucking green. Басе, тоя плей не мога коментирам нищо. Кой е плей, брат? На даната беше някакъв гениален. Окей. Хареса ме. Някой за футбол? Да, аз, ева. Ма Биби е по-близо. Чакай, дай. Биби, о как повежа топката, Биби. Пас, мен. Някой трябва ни е коментатор, брат. Добре, аз ще коментирам. И сега, синята стопката в момента нападат и от към Б. Стоп, вратата е свободна, вратата е свободна. Коментаторът се намесва в играта. Коментаторът отнема играта. Сега съм с 50-50, нямам промо. Аз съм с... Бебе, бебе. Фак, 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 фак. Да бъна кола. Ааа, зад стърс. Абе, тоя. Данът ни бомба имаме. Хитна го, хитна го, хитна го сдигава. Ей, Дана, добър шот. Ей, Дана, добър шот. Трябва да си отрежаме. Тъй, КВП. Знаете ли колко е странно да сте с дълги ногти? Не. Също, да съм китарист. Аз съм китарист. И да трябва да си... О, Дана, добър. ...отрежеш и не мога да пиша на клавиатурата ме често, че пръстите си 10 декара и кликаш всичко. Виж, аз съм китарист, съм прекарах няколко години с дълги, не си знам какво е. Много секси. Look at this green. На Геша, брат, всичко му отива. Няма какво. Дайте на боя, ме спонзор. Не, наистина смисъл. Беше част от ПС. Чик магнет, мем. Ех, майка ти! Гати смешника! Мали смешника! Yellow is chick magnet, мем. What the fuck? Давай, бе, бе, давай, бе, нали имаше спонзор. Авей, педрас! Fuck you. Ема ти пъдал. Ема ти трова. Ема ти трова. Why you always throw green? Why you bully me? Everybody asking. Брат, туби, го е. Ще ми на един патрон. I'm dead AF. Биби, можеш чак да кроснеш на към шорт? Нет. I am coming, help you. Why are you coming slow? How are you coming slow? Middle, middle. Коледар, мен, коледар. Минус 97 е на мид. Просто го помириши и ще умре. Не мога, но ми е далеко. Дина 15. Low HP, ма. Това е бати калитарчето пак изправя. Не викам, а. Геш ли го толкова, че? Ааа, не отлегам си, ти си гей! Си гей! Наре! What the fuck, fucking... Брат, видях го куча. Що? Брат, ако не... Ако то не беше там... Ако, ако, ако... Аз съм изпукан от тъпънче. Фак.
Еми така е, като се правихме големия бомбец. А. Ма какво направи за да стана? Е, благодаря, Дана. Еми, напрето се мятахме на бомбички и другите. Е, следващия път стапи, мям. Абе, защо? Защо никой не гледа ми да какво ме ръчка в гръб? Ей, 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 мамо, мамо. Е, браво. Бат, какво се случва? Какво се случва, бат? Бра! What happened? Това е защото fucking green noob teammate не гледаше, бат. О! Хареса ме. Е, бати, one digger. Ванчик. Добре, тайгър. Изот задзе. Как го убих това? Спрей ни го. Няма сянката. Хацак, мен. Фак! Напиша. It's a five, мен, it's a five. Fifth catch PM, man. 15. Negative. Of course not. Vamba. Is that me? Sava Pavish. Fucking noob team. Да, Sava Pavish. От тях го замеш. Хайпер бист. Ръжката май отзад. АВП хайпер бист. В мене е геш. Ела да ти го деливърна. Same day delivery, man. Оооо. Бат, аз още не го знае, сори. Fucking pushing. Quantum Visa Short, просто стоите шоп. Найс. Геш, имам подарък за теб. Не ми се, няма бе да биди, може. Помага, помага. Помага. Нас на мене, а добе. Може и дроп, Дана. Си. Дана, дай ми дроп, молите, дай, молите. Айде. Ай да домираш, но добре ще ми... Да знаеш кой съм. Един бъл само видях. Втори бъл. Бат. Ете ход двама, бъл трима, аз съм убедена. Втори на... Защо ход по двама на лонг? Геш? До другия шърт. Опа, дай двама. Едина на... Едина на бъл, да. Се ще... Браво, пиви. Давайте лонг, давайте лонг, давайте лонг. Айде, че ме е страх. Айде. Че е флаш, ме е страх. Пазете момичето е, гайс. Че е флаш, ме. А ти къде си, бе, мъжагата? Аз съм на бъв, правя ентелия за на бъв в момента. Какво правиш, дай ти, ако... I don't see now. Глеши, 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 какво правя. Глям те. Show me skill, fucking green noob. Смолка, брат. Смолка, сайт. А, бе, е на шорта. Не е на шорта, на сайта е. Да, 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 то стана ли си сука. Мям! Oh my god! Сук, мям! Терибол! Терибол! Геш още един, брат. Ето, добре, че... Аз съм го хитнал, брат, аз съм го хитнал. Добре, че е бат Герги. Ти си господ, бат. Пан фейгеш. Браво. Браво, от 10 шота един. Я умри! Аз съм го хитнал, аз си починя. Я ремоут няма пето, че ще взема да ти свърши с патроните, бе. Я си почини. Good team, man. Pleasure to play with you, man. Аре, ако вдигна мъгъш, хой ме на дискотека. Айде, айде. Дана, взимай си гледате. Абе, глава му дадох, бе, извино се, братленцето, бе. Факинг... Бата има това ПП на лонга. Факинг... Го пленцем, го пленцем. Айде, пленц. Пленц. Факинг нуб. Какво полетът, бе?
Деви, че нямам бедо, моля те. Fucking four frags. Ай тук, мен, ай тук. Геш. Бартер. Ей, думате две авата. Геш. Дай бързо на бетла, ман. Да, да, на флашам ти. Къде е? Много хи. Фааааа. Рад, 89 с 4 хита. Аааа, шит. На гълът или някъде друга, да? Мидъл, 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 мидъл. Рикос. Зелен, зелен, мидъл, мидъл. Геш гот. Дед на шорт. Хове те. Бъде още и на шорт. Какво прави тук? Абе! Тук, какво прави с Дигъл тук? Бъде пати тъпът тъпя плей. Аааа, и кора. Не, тук по ико, бе. Не дропам ли нещо? Да. Погръм едно към. Да, моля. Thanks, thanks. You're not toxic team, лид. Yes. Бомба! Дай бомен там. Дай ни, дай ни, дай ни, дай ни. Дай ни. Молю. Брат, ага да я завесем на сайт. Ай, давай. Да, да, мидъл 1 минус 32 отляво. Вижте го отляво. Окей. Вася, казал си, тази да завесем на сайта. Тоест лоу хап е, мен. Отляво. Барели, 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 барели. С кво? АВП. Фак. Брато, не му се видиш и голата още като пикна. Ами, брат, колко са? Танкрал ти видим? Има ли са? What the fuck? Чакай, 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 дана, чакай, дана. Добре, хитнал съм. АВП. Баглед, бай, два пъти, два пъти беше в него. Това никой не го видя, брат. Това беше в него, аз го видя. Това беше в него, брат. Аз го хитнах с АВП и му взе 26. Престава да хитнах. Давайте, давайте ръжби. Айде, ръжби всички. Айде. Човек, ние сбиеби сме много далеч. Ей, was never an option. Ей, was never an option. Сука. Don't stop in fucking tunnels. Never stop. Rush through fire. Nobody stop, nobody stops, man. Rush through fire, flash, smoke, everything. Yes, of course. Давайте, е файера дойде, не аз съм full blind, аз съм епилепсия, братле. Аз сега ще умра от файер, да. Епилепсия съм, брат. Ау, зад, зад. Точно се обърна. Понежехме планта. Дори не знам как се спрех. Тунел. Горе. Четър. Нищо, браво, брат. Бат, хедшот, да ви се. Аз умрях от файера, бат, аз не знам къде се... Бате, нямам вие колко... Не знам колко флашки менахам, аз бях епилепсия за 10 секунди, бате. Аз също... Не знам, аз го видях файера, минах през него и останах на 40. Аз умрях в него. Да. После ще ти се абонирам за канала. Е, мерси. Ето го фенам. Задушвам сексуални отношения. Да, точно така. Трима бъ, един мит, 100%. Трима бъ, един мит. Не, двама бъ, един мит, в смисъл трима. Бъ, дайте лонг. Бъ, един дед, бъ, един дед. Ала, лонг. Още един, да, още един, да. Найс, давай. Това направо не му се, това са бе, по-межно. Флаш? Ааа, каква е тази флашка? АВП, АВП сайт, АВП сайт, АВП сайт. Ааа, АВП сайт. Аз ще дойде. Идвам от шорт, идвам от шорт. Найс, бе. Bottom mid 3. Получина. Флашвам. Добър. Аз съм сайда метна. Ох, да съм blind as fuck, бате. Да, bottom mid, guys. Гледам. Да, bottom mid ти раздей АВП-то от шорта, от шорта, от шорта. Смок. За къде е плантът? За лонг е. Дефолт е. Последния беше лонг, а шорт, сори. Окей. What?
Е, брат, как му скочих, исках да го... Good health, man. Биби, що си токси? А? Пай токси. Never toxic, man. Да, на какво ти стана? Ти в гост бе падна и стана някакъв господ. Много ми върви днес, след като се върнах от ядене. Абе, как е първи бе? Той пропусна с АВП. Какво съм пропуснал с АВП? Какво съм пропуснал с АВП? Това бях аз, ние сме двама Дани, бот. Орбия ми е, Орбия, everybody е бие! Да, един Дани е с Y, другия Дани е с I. А, да, оф, what the fuck, да. Да, много бъкащо. Да, обиждаме на Дани бот с И точка, защото... Да, по-добрия. Его е, его е калитана, как? Здравствува, братле. Пемп. Нуп. Кола. I throw this game. Everybody be man. Fucking toxic team noob. I throw this game. Айде, че утре трябва стана по-раничко и си взема заплатата. Ооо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 о
Ми, фото дойде. На Мегами. Мегами клуб. Сам бях на сирене президент. О, плашки на лук. Да. Сирене президент и на двух феста бе. А, много скучно. И какво трябва да си? Плашки, плашки. Да, дам за дегустация. Ел Мегами клуб. Хелп, хелп, хелп. Клуб 11. Eleven. We are. Хит на хит двама. Геш го, брат. Да, геш трима сутки във всички. We are 11. 3-4-3 е окей. Хареса ми, брат. Панали, не го видяхте, само аз го гледам. HD. О, мама. Ба, това е малко за повдигане на духа, стига. Flash B, OB, man, OB, guys, това. Тихо, че чувам наистина в това. Или чака това ли. Няма лонг за сега. Чорт. All mid, 5 mid, yes, 5 mid. Чорт, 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 бибя. Абе, стига бе над 16 тол на шорта. Абе, това е тъпа игра. Абсолютен бушт. Това е незаконно. Бат, няма да ходя от тука. Аз не съм от, ще ходя шорт. Как ми стил на кила? Е, бат ти педала! Как би как ти скажа? О май гот, факинг тим Нойнфо! Имаш един от 14. Форти ме хапер. Мога да го искам си асист. О, добре, тази флашка ми хареса. Амейзинг. Го, ниня, ниня! Файни дефюза, брат. Флаш, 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 флаш. Флашка е? Изи, ма. Ей, бабе! Сега го ножи, брат. Бау. Изи гейм, мен. Ай, салион. Това ми хареса. Аре, аре да ги бием. Play of the day, бе. Бате. Да, доста мувър за тука. Я умри! Фак те кери, а фак те кери говориш. Какво кери, бе? Рик скор, мен, факин. Лонг, лонг, тихо, тихо, бе! Няма лонг за сега, ама флашнаха. Шорт. Ауу, имаш шорт. Фак. Ау! Сърпо ми дяваш на парка. Идвайте на... Ау! Има лонг, лонг, всички, всички я. Всички я, мен. Оф, аз хубаво бъдем, но паза. Добре. Чейн, че пазиш. О, бомбо мяло.
бъйдват. А? Бомба ли? От Б? Бъйдват, а, ръж. Да, аз ти гледам до... Ботъмид, ботъмид! Чакай, чакай, чакай. Шор, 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 дани бот. Шор, гледай шор, гледай шор, гледай шор. Дани бот сигак. Въртле, как ти гледай шорт само? Да, пикнах шорт и ме обява, пелчо. Е, шо си нуб! А, шо това кап, не, лето. Съгласих се. Пари данка. Пари данка. Мани in the bank. Пари ти дам, бе, брат. Бър, не, парите защо? Брат, първо че прекъсваш, това ще беше. Купи, защото е fucking нуб. Защото имах найф, защото и ви скрещих. Мятам граната, зелена им. Зело, най-папо, гай. Аре, два дигама на бъх, направо ще ги убием. Съгласих се с вашата констатация, господин. Оу, един нам 60. Шорт. Хитнат смак. Оф, е мой гратис. За какво дъст? Дъст е шорт излезе, братле, шорт из... Fucking B. Ой. Браво, е. Мораше падна, не искам да пада. Браво, беше. Ой, е, е, е. Не искам да рам. Добре, шо в клуба. Един от тази, един от тази, знаете. Един е на... Хайде, бързо. Не! О, бе, това беше много зле да наредам бомбата. Фак. Ти те и бота фрагера, им уби топ фрагера, уникално. Купуваме ли? Копаем. Еко, еко, еко. Еко push middle, guys, everybody. Еко everybody, бе. Everybody. Аз ви смолквам, его е смолк. Еее. Давайте, давайте, смолк. Малко закъснят това смолк. Браво, предатели. Е, стига, бе! Бат. Мерси. Бат. Ще да ти го дам. Чао, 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 чао. Е, Дани, Данкат па направи хони ден и ти ме кикна за това, сеш се. За кое? Не, така убиха ВП-то в теб паса. Ба, това ме залепи. Шорт. Много искам да и напиша в чата лонгвет. Че си гей. Не може да направя ниня, те не знаят ли да... Я пробвам. О май гот, факинг, don't give away your position. Position. Hold your position. Position. Croissant. Do you speak baguette? Do you speak baguette? Задъра, Алекс. Как се стресна, че някой ме е найфа, братле? О май факинг гот, such noob. Кой е Алекс, брат? Кой е найф? Who is Алекс, man? Да, са негатив. Аре, добре, да се ги вайм тия. А, да, да. Аре, искате ли да ги обръщам? Давай, давай, тази ги обръщам. Аре, сериозно вече. Да. Да се оправдаем вече, да са... Да са тролвахме много яко. Ето ние наистина тролихме. Не, не, наистина, да. Да бе и аз. Бъг, няма никой. Кра, але, кърт. Дана, дана, тетнина, тетнина, дана. Хитнат. Давайте на повече хора, аз съм само на бъл. Има и лонг, май. Да, има лонг, има лонг. Мръжко. Мида, мида. Ааа, гледай и шорт, моля. Е, на шорта на 20, гледам. Пак, лонг. На 12 живот. Е, стига, бе, двама хитнати. Добре, ротейтвайте. Добре, имате един на 12, един на 30. Пак. Бак, лош. Е, пас имам. Да, той е на 12, дето би. Абе, хора. Не, не, не. Не, не мога съм мида, брат, тери... О, то кога само 15, бе? Добър, добър. Имаме проблеми вече. Fucking booby, брат. Тази игра няма броим. Бе, бе, what the fuck, ме? Пробваме амиката без... Дай, ръшваме, бъто, ръшваме. Добър, дай, сплашвам, плашвам ви. Какво флашвам ви, бе? Отивай, бе, към алка. Няма, няма лонг. Бъсички, бъсички, бъсички. Бомба, бомба, имаме, имаме бомба. Аз ти паза от мид. Ходите. Айде на шорта. Са
Още имам бомба. И ти спауни, ти спауни шорт. Добре, де не ги пиквай. Ми не мога, заседнал съм, брат, това ще ме убит. Тихо! Още е в ти спаун, АВ 5 има ти спаун. Не. Идвам, Дана, идвам, къде е? Не. Минус. Къде е другия? Ти спаун. I don't see man. Браво! Браво! Минус 60. Pistol, please. Брат, какво беше това? Не, да, не, да. Няма, кой че Тази беше загрявка, няма проблем. Да, Вижте, когато Георги даже не е топ фрагър, тогава имаме проблеми в отбора. За съжалявам, момчето ще се оправи и то. Бате, аз нямам нито едно MVP. Да, на теб пак. Пуснете един ръч, ще се оправи. Бебе, авто. Фак. Бебе. Повикаш, Данка? Айде. Кам. Кам, бебе? Писа тя, те ми праща колко покани. Какво искаш да играем? Мираж ли, Гош? Yes. Брат, и ова пас. Добре, Йо. Без влак, мора ви. Добре. Влакът е екстра спайси, мен. Абе, това на български. Влак ли са го написали, бе? Чакай, не мисля, че превеждат мапо. Не мисля, да. Провеш ли ги, брат? Е, какво ще е оверпас, брат? Надлес. Да. Надлес. Пречи не... Карта прах. Ни пари да ми дава, брат, си сме на стима на български. Прах 2, брат. Много тиско смисъл. Да, прах 2. Атомна бомба. Агенция. Агенция, брат. Ой, шит. Офис. Милиция също ще е нов емоджи, човек. Оу. Полиция, милиция! Не, по-забавно, полицаите обезредиха бомбата. Добре, а Кеш, брат, Кеш как ще го преведат, бе, брат? Чернобил. Да, Чернобил, бе. Кеш е една памет. Ферно, а... Така го превеждат ките. Да. Инферно си ад, да. О, хайде, Надлес. Хайде на Надлеса. Хайде на Надлеса всички. Ужас. Не аксепт това, ебат, Георги. Бъде ми за душам са. Не аксепт това. Хайде, моля те, искам много ми се цъка овър мен. Дана май се получава твоето. Ах, сако е мираж, брат. Реч квит. Добре. Fucking noob. О, найс, мен, найс. Fucking noob matchmaking teammate. Matchmaking system suck. Сега пак ще ме пусне с токсик тиммейт. Брат, аз така токсик. Токсик така си спуснах първа едишн. Ааа!
Забавното, че една приятел... забавното, че една приятелка ме гледа върци и говори пред мен. Е, брат, ти сам си изводи тази игра, но малко ги уверам. Така е, верно. Не си виновни ние, че ти трябва. Бат, CS-а ми фризна. Аз разгеля, Джон. Що пляскаш, бе, не сме отпуснали още кючек. Трябва да подгреем, между те се пуснали. Колко минути остават, мен? Пърсе скоро.